Гости. Зря, днеска снимаме видео. Днеска како првото видео на мојот канал ставам гейминг видеа уште од кога бев мал. Днеска ќе играме Акинатор, само да го напишам. Окей, на колко си? Днеска ќе играме Акинатор. Абе, ще си избришал видеото, бе, мочко. И ќе видиме денеска да го прегазиме. Бишал си го е видеото. Окей. Беше да не обра тук. Много ке е смешно. Чекай, който бе? Чекай, върви бе, чекай, клон. Окей, плей. Да. Като много страйдър да видим. По нашия клан е Зобра. Кле! Който е Зобра? Кле! This video has been removed by the Мъчко. Димич да го рестартира, няма да е така. Няма да е така. Ай го рестартира. Абе, ай доста. Айде да те видиме. Значи Димич Геймер го замислихме и ки идеме тук много. Да, накачувам два пътна. Ти бе. Него, тук ли се става, бе? Кога ще ти го напити? Филип, накапаме и там накапа. Добро. Ти си го изнижи сега. Защо я? Ти до кого става? За мен е нищо ми за тастатурата. Ама тастатурата ке ми я заебе, шо ма тръгне? Така си език лижи. By the user. By the user, by the Мъчко. Окей, Дексрок. Характер. Ади се не писмен по-английски, така да... Дали постои? Да. Is your character known for making... Дали знае да направи YouTube видео? Да. Дали е геймер? Да. Is your character... От Балкански регион? Да. Does your character wear... Кле! Girls Dancing. dancing. This video has been removed by the retarded on Dimich. Не знам. Кога и нещо дали не... Филип, шо е? Това тук... Абе, това е пречите. Здраво, аз съм английският шампион и овде пиша дали твоят характер носи... Не. А ти шо правиш? Шо правиш? Не бе, Дексрок. Дексрок, добро. Значи не. Значи не. И ова е не. Не. Да. Не. Игра Minecraft Story Mode? Да. Не е Story Mode, не. Is your character? Не. Не, да, има кръв. Не, това е срамотно. Да, игра Minecraft. Игра на Mineplex. Дай на Minecraft. Чекай. Сега да видим дали ке можем да... Bloodmaster, не, го прекръшихме. Дексрок е. Така ти Дексрок е нуб. Я па Декс. Извини, не Дексрок, туку Акинатор е нуб. Без навреда. Го прегазихме Акинаторот. Акинатор е нуб. От прва прегазихме Акинатор. Не го начека. This video has been removed by the user. Окей, сега го замислуваме. Доналд Трамп. Не. Да, Доналд Трамп. Мислиш за Nightwitch? Не. Да. Никой не знае Nightwitch. Акинатор ги знае? Не, аз Знае. А тия може, ама ще фотошоп може да направят. Може, само Окей. Що? Да, истински YouTube видео да прави. Доналд Трамп. Абе, Доналд Трамп прави ме, бе, майко мила. Не прави. Дали има жена, да. Дали индиец, не.
Дали е повързан с спорта ви? Не. Дали е мъртъв? Не. Дали живе в Америка? Да. Дали е председател? Да. Не. Да. Да. Всяко едно от все. What the fuck? Къде са? Окей. Къде са? Излази ме. Не ги сила тук. Добре, чакай. Играм на КГБ. Господине? Окей, го прекязихме една шекинатор и... Чекай, знам едно нещо, ще няма да погоди. Що? Покемон Go. О, да. Айде. Няма да погоди, ти не е популярно. Бе. Ова има класно нещо, ако речеш Pokemon Go или... Няма шанси да те слуша. Има ли това? Кое? Да, снимам. Да. Чекай. Is your character... Маро. Ще пише? Ще пише? Нека да играм, бе! Мой избор си е. Ешо, теб не те е страх. Окей, това е това. Ова ќе го прекинеме тука видеото. Значи еднаш го изгазивме Акинатор и тоа е тоа. За видео. Ако искате на лайк и сабскрип. Сега гледай как е побед. Не как е побед, как играм. Окей. Да, чао.